Носим се с мисли, сякаш летим. Две ръце и сила, по-добре пусни. Далеч вече от земята, позволих на духът да се освободи. Миналото не е огледало, то е кристал от черна сол. Прави потока вода вкусна, после сладкото идва и то. Сънувам мисли, усещам съпротива. Наяве често съм далеч от мен, но научих да се будя ясно, руша окови ментален плен. Наясно съм и осъзнавам, поне опитвам някой си момент. Улеква, когато кажеш, че обичам, вместо да съм бос върху стъкла и студен цимент. Думи и мисли са като стени и сгради. Избираш сам какво да построиш. Не винаги е вярно, дето сънуваш. Остави отворени очи да бдиш. Всъщност това всичко е лъжа. А може би и това, че го казвам, също е лъжа. Няма топла вода. Истината е любов и не съществува лъжа за нея. Защото ако съществува, няма да се нарича любов. Крещи, крещи, крещи този глас в нас, който търси. И някой път помагат ни да го заглушим. Защото е виновен. Роден е за да бъде виновен. Да съществува и да бъде там. Роден е за да го научим да мълчи. А после ще се топлим в чуждите лъжи. Докато пресушим очите си от сълзи. Боли като ръжда в ранена плът. Да живееш в чуждо тяло. Да питаш забраненото. Да искаш грешното. И да си заробен жив. Защото постигаш това, за което мечтаеш. Не, не е това. Ще си различен. Ще си сам и в тишина. Ще изпуснеш много удоволствия, които другите ще имат. Затова не дей да слушаш този глас. Ще си сам, сам. А като си сам е трудно. По-добре да живееш и забравиш себе си в тълпата. Този вътрешен глас те води в тъмното и непознатото. Този глас ще те накара да го следваш, а другите ще те сочат и завиждат. Ще те заринат в тяхната болка, че те не са това, което си ти. Ще копаеш бръсначи, тръни, ръжда, телове, стъкла и много белези от миналото, които ще откриеш сам. Но накрая ще разбереш, че просто трябва да обичаш, за да случиш онова, което ти принадлежи. Представяш ли си, че сега това трябва да си го сложа на главата, че па и да стои добре даже. Здравей, Макс Стойчев е тук. И с това видео иска да ви предизвикам и провокирам да вярвате повече в себе си и да слушате своя вътрешен глас повече. Не само защото е Коледа, не само защото предстои нова година и са празници и бла-бла и трябва да сме добри и се обичаме. Като цял живот искам да ви пожелая да бъдете повече това, което извира от вас, а не толкова да се доверяте на това, което ви наливат в главите, само защото сте объркани в някакъв момент. Имайте повече търпение към себе си и си давайте повече шанс да обикнете себе си, защото по този начин ще можете да раздадете това и на света около вас. Редовно използвам думата крещи като крещящи мечти, крещящи мисли, защото наистина буквално всичко извира вътре от нас. И то е там с причина, за да достигне до вас. Единствената разлика между теб и някой артист, който идеализираш или някой като който искаш да си, е това, че той дава шанс на своя вътрешен глас. Направи го и ти и ще стигнеш далеч. Nobody said it was easy. Има една песничка точно така да се пее в момента, не мога да се така и беше името. Май беше на Coldplay. Никой не е казал, че ще бъде лесно, всичко е трудно. Но както е казал Дуейн Джонсън, no pain, no gain. Или кой го беше казал, май беше Арнолд Шварценегер. Абе, някой нацепен го беше казал. Та, ако ви е харесало това видео, тази провокация и малко има контраст в началото, в някаква агресия се усеща, сега тук минавам някакво коледно твърде мило, върча снежинки и перушини. Надявам се ви е харесал тази хирургия, защото извря, как се казва, извирам в
минало свършено. Тази идея започна да извира от мен тия дни и абсолютно по този начин, по който извря от мен, реши да я споделя с вас, защото и дадох шанс на нея. Така че и вие, ако имате щури неща, не ги потискайте, не ги сравнявайте с други. Давайте им шанс на тези неща, защото са ценни и са автентични и са си ваши. Давайте им шанс, защото аз приемам се кефа да си гледам старите видеа, колкото и наловки да са те. Кефирам се, защото съм дал шанс на тези идеи, които са били преди. И ако не са били те, тогава нямаше да съм тук аз сега. Така че всяка идея е стъпало, използвайте го. Няма лошо стъпало в този живот, всичко е с цел да ви научи нещо. Пожелавам ви весели празници, хора, благодаря за вниманието и ще се видим следващия път. Чао, чао! И най-вече да се обичате себе си и останете около вас. Айде!